Скъпи гости на град Банкя, добре дошли в нашия централен парк Кестените, чието изграждане е започнало след откриването на голямата балнеолечебница през 1911 година. Историческите факти посочват двама създатели на пространството около нея. По данни на Александър Александров, инженер Димитър Христов е направил плановете и допълвал ежегодно насажденията за специално доставени растения от Софийската и европейските ботанически градини. Има и други предположения, че автор на проекта е Йосиф Фрай, общински градинар на София в периода 1906-1933 година. Към днешна дата ние не можем със сигурност да твърдим кой точно е творецът, който ни е оставил едно прекрасно наследство. Влизайки в парка, по централната алея през пролетта ни обгръща омайния аромат на липите, наситен с фитонциди от многобройните иголистни. Минавайки през моста, отиваме към старите вечно зелени тисове. В страничните алеи минаваме под мощните чинари, които най-вероятно ще надживеят и нас. Пак през пролета, от кората на Церсиса ни се усмихват розово-цикламените цветчета на дървото на Юда. След моста, по пътя към входа на балнеолечебницата, се извисяват огромните конски кестени, които пленяват с белите си цветове. Преди години те бяха много пострадали от нападението на листоминиращия молец и в разгара на лятото дърветата оставаха без листа. С огромни усилия, без внасянето на хербициди, ние се преборихме с този вредител и сега те са с зелени листа до късна есен. За съжаление, дърветата, както и всички живи същества, имат своя край на живота. През изминалите няколко години около 30 иголистни дървета изсъхнаха вследствие на гъбни заболявания по корените и бяха премахнати. Полагаме всички усилия да запазим възможно най-дълго време старите дървета и засаждаме нови, които ще продължават да радват очите на гостите и ще ги даряват със своята сянка и кислород. Засадени са множество иголистни и широколистни дървета, японски вишни, плачещи форми на черница, бреза и други ценни видове. При създаването си паркът е бил заграден с ограда и метални тежки врати, са го затваряли вечерно време. Сега той е достъпен по всяко време на денонощието и призоваваме посетителите да пазят парковото имущество, за да могат повече хора да му се радват. Пред банята през есента изграждаме цветен килим от луковични и двугодишни цветя, на който може да се насладите през пролета, а след като прецъфтят, те биват заменени с едногодишни летни цветя. От лявата страна на цветната еуфория е създаден розариум с различни сортове ароматни рози. Там се намира и единствената оцеляла стара бяла магнолия. А около розариума са засадени нови японски вишни, магнолии и декоративни червенолистни ябълки. Освен за флората, се грижим и за фауната на парка. Птичите трели го огласяват почти през цялата година. За тях предстои да бъдат монтирани уникални дървени къщички за птички. Многобройни катерички също са свили своите гнезда там. Реката, преминаваща оттам, допринася също за лятната прохлада. За парка се полагат ежедневни грижи. Пожелаваме ви приятна разходка и добро настроение.